Валежните зони с по-съществени валежи над Европа се настаняват над западните части от континента, северното Скандинавия и над източните Балкани. След временно разкъсване облаците над Балканите от запад отново ще се увеличават. Интензивни ще бъдат дъждовете във Франция, в Германия и северна Испания. Атина ще бъде най-топлата европейска столица с очаквана максимална температура 17 градуса, а най-хладната ще бъде Осло с дневна температура 1 градус. В петък минималните температури ще бъдат от минус 1 до 4 градуса. След временно разкъсване на облачността след обед, нова облачна вълна с усилване на вятъра ще достигне до нашата страна. Ще духа умерен вятър от югозапад, по високите части на планините засилен, максималните температури ще бъдат от 10 до 15 градуса. Събота облачността ще се вплътнява и след обед ще завали дъжд по планините мокър сняг. В неделя валежните зони ще обхващат западната половина от страната. В понеделник ще вали на цялата страна, като дъждовете ще достигнат до нашето Черноморско крайбрежие. Почти без валежи ще бъде във Видинско. Във вторник ще има значителна облачност, а по Черноморието ще превалява през целия ден.